Здравейте, хора, аз съм Ники и днес ще играем още една не поредна игра, пак същата игра, но този път ще приема поканата от Бопли, как се казва се. Аз вече го направих това един път и се стреснах много. И сега отиваме тук. Няма стълби. Пак няма стълби. Ехо. Най-накрая се сетих. Сега, както знаете от миналия клип, така напред отиваме. И сега, този път ще приемем поканата. Сега сте много сумни, зато и го намалете. Късно ви казвам. И сега, чакам малко да ми се появи поканата и я приемам. Help me. Така малко. Трябва да съм така, защото ще излязат някакви точки и после ще имат джъмпскер. Ще се стреснете. Така малко. Ето. Ако не знае. Ето. Майко, как изглеждам. Ако искате да станете приятел с мен, аз се казвам Гугуи в играта с си. Гогли. После ще ви показа. И сега чакаме да се стреснем. Ето. Сега не ми е толкова страшно. Защото, нали вече аз съм го правил, затова сега ще пробвам да си играя, както е нормално, но не е нормално, защото там пише се Help Me. Това на български преведено е Помогни ми. И май не трябва да спираме тук в играта. Не трябва да спираме на едно място. Май. Спирам за това, за да прескоча. Всъщност накрая са си Гогли. Накрая и. Хопа, хопа, хопа. Ако някой знае този език, може да ми преведе, защото аз не знам. Изчезват. Как да видя? Пак тук. Хопа. Тук. Видяхте ли, хора? Ако видяхте, даже и аз не го знаех, че се появява тоя, като приех поканата. Сега като приех поканата, май мога така да си мина мапа. Сега
Дали пак ще се покаже това човече? Страх ме. Не искам да си разваля телефона. Това ми е единственият телефон. Видяхте ли го? Аз едва го видях. И какво пише? Така да видя. Don't continue. Какво да играя с теб, бе? Сега... Това е най-ужасното. Това го мразя и така. Да бъде едно на друго. За някой е лесно, но за мен е трудно и го мразя. И вижте, паднах. Так в началото паднах. Но тук има план Б, не help me, а е тук. Поне ми дава малко прогрес. В миналото видео там показах как се казва играта. И вижте. Тук кетчуп. Боб is here или here. Не знам. Защото не знам много английски. С това е или не знам как се работи с него. Ама с другите букви знам. А и също с буквата, която е Л, Ю. Не знам, бе. И сега повечето сте мълча, защото какво да говоря. Ако стоя на едно място, какво ще се случи? Но не съм пробвала едно нещо. Тук мога ли? Не. Аз не мога да ги взема. Това навсяка да... Копи си. Боб is... Това ми го преведете. Ама аз не мога да чета коментари. Защото аз много съм заед. Зато и правя някакви видеа, колкото да има, защото после цяла зима няма да има видеа. Нали, първия учебен ден, и аз трябва да кажа втория учебен ден. И ще ставам втори клас. Аз съм си втори клас вече. Това help me. Направо искам да взема една гъба и да го изтрия. Защото ме досажда. Ако пак същите фигури се падат на същите места, това значи, че те са безкрайни. И аз пак безкрайни. Те се показват винаги. До края на учебната година трябва да стигнем 100 000 лайка. Защото тогава ви очаква изненада. Точно хем мен, хем вас.
И няма да издавам тайната. Поне да бях взел тези. Пък не може. Тук вече са 2 слоя. Или 2 блока. Не. 2 слоя. От тези малките квадратчета. Тук го няма това. Значи не винаги се показва. Не. Аз ще се самоубия. Сега ще се самоубия нарочно. Какво ще стане като се самоубия? Не знам аз. Да, умирам. И това. Ще скачам последния миг. Докато не умра. Абе, моя герой безсмъртен ли е, бе? Ето, вече... Не. Вижте, не ми дава да се тръгна. И тук. Страшно е. Това са ботове. Няма пък. Боб. Ти какво си? Не ми дава да изляза. Не ми дава да изляза. Аз имам интернет. Аз имам интернет пълен. Не мога. Това са ботове, които е така. Един път скина ми беше такъв като на тоя, който се качва. Тук и пада. Разбира се, че са ботове. Как? Виж, аз така правя. Хопа, ръчно па. И това е от видеото. И друг път ще направя видео на Майнкрафт. Как оцелявам. И някой път ще направя видео на тази игра. Не знам дали сте сега. Вчера качих видео и днеска. Можете да го гледате. Да ги гледате и двете видеа. Това и другото. И цяло.